Скъпи приятели, уважаеми жители и гости на община Сливница! Добре дошли на нашия фестивал. Днес ще го открием по различен начин. Ще дадем думата на човек, който не е сред нас, но е оставил нещо много по-важно – бъдеще. И аз съм дедо Поне Колев. Тук съм живел, на тая земя. Не бях богат, ама знаех едно. Народ без даскал нема утре. Я дадох имота си да се дигне прогимназия и да има место за знание. Дадох и за църква, да има место за душата. Не го сторих за паметник, не го сторих за хвалба, сторих го за децата. Днес вие сте тия деца. Вие сте ред да давате с ум, с труд, с чест. Пазете това, дето сте взели и го направете по-добро. Така се обича България.
с меч в ръка и вяра в сърцето. Хан Аспарух извоюва земя, върху която да се издигне държава. Силна, свободна и достойна, която ще устои на времето. България. От онзи миг до днес минават векове на изпитания, но държавата остава. Остава името, остава народът, защото България не е просто територия. България е воля, България е чест, България е съдба. През 865 година княз Борис I приема християнството и превръща България в равноправна християнска държава. Отваря вратите към европейската цивилизация. Но България не остава само ученик. Тя става учител. След делото на Кирил и Методий, техните ученици намират убежище в България. Под закрилата на княз Борис се създават книжовни школи в Плиска, Преслав и Охрид. От нашите земи писмеността се разпространява към Сърбия, Русия и цяла източна Европа. Това е приносът ни към Европа и нашето безсмъртие. Днес сме тук, за да събудим духа на знанието и себепознанието. Кои сме ние и какво носим в гените си? Какво можем да дадем на света тук и сега? Глаголицата е нашата първа българска азбука. Тя е написана за българите от светите братя Кирил и Методий и е защитена от тях на Велик църковен събор. Свято е тяхното дело за българският народ, защото през него се проправя пътя на българският език и писменост, защото чрез него се дава право на българите да имат своя самостоятелна църква и култура. Глаголицата е създадена с цел изписване и разпространение на Божието Слово. В началото беше Словото и Словото беше у Бога. Той идва, за да промени света, да промени живота, за да ни поведе към умиротворение, духовна чистота, цялостно здраве и красота в делата ни. Днес ние не бива да губим време, а да извадим от забвение и да приложим в живота си цялото знание за българската писменост и култура. И нека чрез стиховете на глаголицата достигнем и докоснем всички чисти сърца. И да бъдем по-добри хора и да казваме по-често благодаря. Ще чуете стихове и глаголицата живата азбука. Стихове за глаголицата. За някой това са само знаци, за други слова скрити. Манна небесна се за трети, във всеки знак обаче послание се крие. Пато, буква или иероглиф, във невидимо е само за уния, душа разтворили за глаголицата свидна и мила. Азбуки, веди, глагол, добро, ест, живете, дело, земля, йота, иже, герб, како, люди, мислете, наш, он, покой, ръци, слово, твърдо, лук, твърд, от, ци, черв, ша, голям, малък, ят, йод, малък, юз голям, тираниус малък, тираниус голям, фита и жица. О, неразумни юроде! С тези думи започва възраждането на един народ. Историята ни става оръжие на духа.
Най-после отдъхна и рече: конец, на житие ново аз турих венец. И хвърли той поглед, любовен, приветен, към този труд довършен, подвиг многолетен. На волята рожба, на бдението плод, погълно безшумно половина живот. Житие велико. И вдигна те с листи и викна високо: от днеска нататък български род, история има и става народ. Тъй имал беше тос мъж, в килията скрит, с поглед умислен в бъдещето впит, който много бдение утрини пропусна, но пачето перо нивга не изпусна. Но против канона и черковни извън работи без почивка, отдих, сън. Тъй имал беше тос мъж преди 120 години, тос див светогорец, за рая негоден, и хвърляше тайно през мрака тогаз най-първата искра в народната свяст. Априлското въстание е върховен израз на българската жажда за свобода. Макар и потушено жестоко, то показва пред света, че българският народ е готов да умре за своята независимост. Саможертвата на хилядите герои разтърсва Европа и проправя път към освобождението. Провикна се турския паша от Панагюрище. Айде видете и я уловете Райна Попгеоргиева. Райна Попгеоргиева. Нито я колете, нито я бесете, жива ми я донесете я. Аз и да я питам, питам и разпитам, кой уши байрака. Кой уши байрака, кой му тури знака, смърт или свобода.
Георгиева от Панагюрище. Щете ме колете, щете ме бесете, аз съм Райна Поп-Георгиева. Аз суших байрака, аз моторих знака, смърт или свобода. Смърт или свобода. Шипка, върхът на героизма и символ на безсмъртие. 3 март 1878 година. Свободата възкръсва. След 5 века България отново е свободна, извоювала достойно тази свобода. Нека носим йоще срама по челото, синила от бича следи от теглото. Нека спомен люти от дни на позор да висне кът облак в наши кръгозор. Нека ни отрича историята века. Нека е трагично името ни. Нека беласица стара и нови батак в миналото наше фърлят своя мрак. Нека да ни сочат с присмехи обидни, щупен телкови и дирите стидни, по врата ни още от хомота стар. Нека та свобода да ни бъде дар. Нека. Но ние знаем, че в нашето недавно свети нещо ново. Има нещо славно, що гордо разтупва нашите гърди и в нас чувства силни, големи плоди. Защото там не иде навръх планината, що небето синьо крепи с рамената, издига се някой див, чудовен връх, покрит с бели кости и с кървав мъх. На безсмъртен подвиг паметник, огромен, защото в Балкана има един спомен. Има едно име, що вечно живей и в нашата история кът легенда грей. Едно име ново, голямо, антично, като Термопили славно, безгранично, що отговор дава и смива срамът и на клеветата струшава зъбът. О, Шипка! 3 деня младите дружини как прохода бранят, горските долини трепетно повтарят, на боя реват пристъпи ужасни. 12-ти път гъсти орди лазят по урвата дива и тела я стелят и кръв я залива. Бури подир бури, рояк след рояк. Сюлейман безумни сочи върхът пак и вика: търчете там у сараите
и ордите тръгват с викове сърдити и Аллах грамовно въздухът разпра. Върхът отговаря с другия вик. Ура! И с нов дъжд куршуми, камъни и дърве, дружините наши оплискани с кърве пушкат и отблъскват без сигнал, без ред. Всякой гледа само да бъде напред и гърди геройски на смърт да изложи. И един враг повече мъртъв да положи. По шкалата екнат, турците реват, насипи налитат и падат и мрат. Идат като тигри, бягат като овци. И пак се завръщат българи, орловци. Като лъвове тичат по страшния редут, не сещат ни жега, ни жажда, ни труд. Штурмът е отчаян, отпорът е лют. 3 дни вече се бият, но помощ не иде. От никъде взорът надежда не види и братските орли не фърчат към тях. Нищо. Те ще паднат, но честно, без страх, като шапа спартанци под гънта на Ксеркса. Талазите идат всичките на Штрекса, последният напън вече е настал. Тогава Столетов, наши генерал, ревна гороломно: млади опълченци, венчайте България с лаврови венци! На вашата сила царят повери прохода, войната и себе дори. При тези думи силни, дружините горди очакват геройски душманските орди, бесни и шумещи. О, геройски час! Вълните намират канерито газ, патроните липсват, но волите траят, щикът се пречупва, гърдите остаят. И сладката радост до крак да измрат пред цяла вселена на то славен ръд, с една смърт юнашка и с една победа. България цяла сега нази гледа, тоя връх висок е, тя ще ни съзре, ако би бегали. Да мрем по-добре. Няма вече оръжие, има хекатомба. Всяко дърво мече, всякой камък бомба, всяко нещо удар, всяка душа плам. Камъни и дърви изчезнаха там. Грабайте телата! Някой си изтряска и трупове мъртви фръкнаха за в часка, кът демони черни на черни рояк, кът турят, стропалят, като живи пак. И турците дръпнат друг път, не видели в едно да се бият живи и умрели, и въздуха цепят с демонски вик. Боят се обръща на смърт и на щик. Но вълни по-нови от орди девашки кълтат, потопяват орляка юнашки. И още миг ще падне заветният хълм и изведнъж Радецки пристигна с гръм. И днес и още Балканът, щом буря завъжда, спомня този ден бурен, шуми и препраща. Славата му дивна, като някой ек. От урва на урва и от век на век. България заявява пред света: ние сме свободни и независими. Държавата ни застава равна сред европейските народи.
Покойници, ви в други полк минахте, де няма отпуск, ни зов за борба. Ви братски се прегърнахте, легнахте и лека нощ навеки си казахте до втората тръба. Но що паднахте тук, деца бурливи, за трон ли злат, за някой ликомир? Да беше то остали, бихте живи, не бихте срещали тъй горделиви куршума. Спете в мир. Българио, за тебе те умряха, една бе ти достойна зарад тях. И те за теб достойни, майко, бяха, и твоето име само кът мълвяха, умираха без страх. Но кой ви знае, че спите в тез полета? Над вашия гроб забвението цъфти. Кои сте ви над сянката ви клета, не мисли никой днес, освен поета и майките свети. Борци, венец ви свих от песен жива, от звукове, що никой не сбира, от диви рев на битката гръмлива, от текота на Витоша бурлива, от вашето ура! И то звенец, той няма да завене, и тая песен вечно ще гърми из българските планини зелени, и славата ще вечно пее и стене над гробни ви хълми. Почивайте под тез могили ледни, не ще да чуете веч тръба, ни вожд, ни славни гръм на битките победни. Към вечността е маршът ви последни. Юнаци, лека нощ! България заявява пред света: ние сме свободни и независими. Държавата ни застава равна пред европейските народи. Днес младостта пише новата история. Днес щафетата е във вашите ръце. Чрез киното, чрез презентациите, чрез таланта си, вие разказвате България на света. Фестивалът в Сливница е доказателство, че българският дух продължава да твори, да мечтае и да побеждава.
Скъпи приятели, днес не просто откриваме фестивал, откриваме пространство за смели идеи, различни гледни точки и истории, които заслужават да бъдат разказани. Тези 2 дни екранът ще бъде място за въпроси, мечти и търсене. Място, в което ще видим света през очите на младите. Честно, дръзко и без филтър. Това е кино, което не се страхува да експериментира, да провокира и да говори открито. Благодарим на всички, които повярваха в този фестивал. На организаторите, менторите, журито. И най-вече на младите автори, които ни напомнят защо киното има силата да променя. Благодарим на детска вокална група Медени гласчета с ръководител Силвия Петрова. На Росица Йосифова, Станислава Богданова и сборна група Глаголица. Да благодарим на Сливнишкото дружество Традиция с председател Радослав Иванов, на Чавдар Илиев, Теодор Гърдев и Иван Нанкин. Моля госпожа Магдалена Гигова да заповяда на сцената да връчи протокола за дарение на община Сливница от името на Фондация Ценности с председател Антонина Стоянова. Изложба от 28 платна Сандро княз Александър фон Батенберг. Една европейска съдба. Здравейте всички! Всъщност аз нося един документ за дарение. Фондация Ценности, която съществува от 1998 година, има за цел колкото е възможно повече да популяризира българската наука, култура, образование и е насочена към младите хора. Тя организира и национален исторически конкурс всяка година, в който ученици изследват, пишат по дадена историческа тема. Изложбата, която надявам се да стане част от Общинския музей в Сливница, вече гостува за първи път в парламента, после в Националната художествена галерия, после в Историческия музей в Пловдив и в посолството ни в Черна гора. Но Фондация Ценности и госпожа Антонина Стоянова решиха, че всъщност най-хубавото място, където да остане за постоянно тази изложба за княз Александър фон Батенберг, е Сливница. Защото той е героят от Сливница. И дори да не... Сигурна съм, че всички знаят много факти за него, но за тази изложба е работил екип от 4 души историци 3 години. От фондация Хайлигенберг Югенхайм, това е фондацията, която се намира в фамилния замък на Александър фон Батенберг, и съм сигурна, че всеки ще намери по нещо за себе си, нещо ново, някакво свое лично откритие в тези 28 платна. Пожелавам на изложбата да има много посетители, както и музея, за да могат колкото може повече хора да научат за тази необикновена личност и да идват тук, в Сливница, за да видят вашия музей. Успех! А сега каня кмета на община Сливница, господин Васко Стоилков, да открие фестивала. Нека да бъде тържествено, наистина. Заповядайте. Това наистина е тържествен момент. Благодаря на фондацията на госпожа Антонина Стоянова, че тази изложба ще бъде в Сливница. Това е нашия княз, княз Александър Батенберг, сливнишкият герой. Така го кръщава западната преса след тези епични битки, които се случили по нашите земи.
Това е най-святата личност от всички владетели български. Страхотен човек, за съжаление, стъжна история, но той е направил това за България, което сме в момента. Съединението, след това да си го защитиме и да ни даде възможност да се развиваме. Започна откриването на фестивала с дядо Пуне благодетеля, нашия най-голям дарител в историята на Сливница. Хубавото, че в последно време дарителството се възражда в България. Той е така до голяма степен много национална българска черта. Имаше един период, когато дарителството беше така доста изостанало, почти нямаше дарители. В последно време се заражда дарителството, така че очакваме още много дарители. Факт е, че ние в момента, строейки музея, всъщност не строейки, реставрирайки това училище, което ни го беше завещал дядо Пуне, което беше пред самосрутване, вече се превръща в една страхотна сграда, така че там получаваме много дарения, които след това ще ги експонираме в музея. Така че ние и към дядо Пуне си изпълняваме в момента дълга сградата да не падне, да се превърне в едно от най-хубавите културни средища в града. Така че вече с тези дарения и с даренията от всички граждани, които имат различни експонати, ние вече събираме, за да може да напълним музея, и около 24 май, когато ни е празника на града, се надяваме да успеем да го открием и да бъде едно от хубавите, интересни места в нашия град. Сега за фестивала благодарности на госпожа Росица Младенова и на госпожа Маргарита Бошкова за страхотната идея и за това, че избраха Сливница да бъде домакин на този фестивал. Преди няколко месеца дойдоха при мен и казаха, нали, искаме да правим фестивал, но трябват пари. Аз тогава не можах да им отговоря нищо, замълчах си, казах, ще помисля, ще се опитам да намеря пари. Естествено, какво направих? Отидах при господин Младен Маринов, който е между нас, искам за него специални аплодисменти. Поделих, че ни трябват пари и така се случи, че успяхме да спечелим един проект, който е финансиран с европейски средства за култура. И то не само този фестивал, успяхме да си финансираме и театралната постановка, която пред няколко дена, всъщност миналата събота, аматьори от нашия град играха повече от професионалисти и си имаме вече състав театрален сливнички, който има и страхотна постановка, така че финансирахме си и създаването на тази постановка, финансирахме си и детския фестивал, който преди няколко дена тук се чеше в салона, фестивала на сиренето, който е в момента съпътстващ с този фестивал. Така че успяхме за култура да извлечеме немалко средства. И за да не кажа някой, нали, защо за култура, въпреки че аз на културата знаете, че най-много държа и на спорта, само ще успокоя нашите съграждани, че в момента и асфалтираме. Така че след като подменихме водопроводните тръби, за да няма режим на водата, защото имаше риск миналата година да имаме режим в Сливница на водата, сега вече асфалтираме, така че всичко, което е разкопано беше, за да сменим водопроводните тръби, ще бъде асфалтирано. И още нещо много важно за нашите учители, директорката на гимназията и най-вече за всички родители на деца, които са от първи от четвърти клас и на децата, които са от първи от четвърти клас. И пак със съдействието на господин Младен Маринов, на последното заседание на Министерския съвет на редовния кабинет бяха отпуснати средства, така че да можем училището, което ни е от първи до четвърти клас, да го надстроиме, да изградиме столова, за да може децата да не ходят всеки ден пеша до другото училище.
така че ще има столова, ще надстроиме последния етаж, ще може да поемаме всичките ученици, които са от първи до четвърти клас. Естествено ще придобие съвсем нова визия това училище, така че до новата учебна година се надявам всичко това да се случи и да бъде тази сграда пак на едно от първите училища, не на първото, но на едно от първите училища в града, да бъде в такъв вид, че да може да функционира по най-добрия начин. И сега последно да пожелая голям успех на нашия фестивал. Днес ще се срещнем с една неуморна и бликаща от идеи жена. Представям ви Стоилка Арсова, която е директор на Национална картова и платежна схема, част от Борика. Добре. Скъпи приятели, пожелаваме ви вдъхновяващи прожекции. Смели разговори и срещи, които остават дълго след финалните надписи. Да започне. Каним всички заедно да поднесем цветя пред мемориал Героите на Сливница. След това ви чакаме обратно в залата, за да продължим нашата работа. Днес ще се срещнем с една неуморна и бликаща от идеи жена. Представям ви Стоилка Арсова, директор на Национална картова и платежна схема, част от Борика. Съвместно с банковата общност, тя и нейният екип разработват, внедряват и регулират иновативни платежни решения с национално значение за българския пазар. От началото на 2017 година Стоилка Арсова представлява Национална картова и платежна схема в борда на Европейската асоциация за картови разплащания. Наред с професионалната си дейност, тя е и водещ инициатор и двигател на национално значими каузи, насочени към съхраняването и популяризирането на културно-историческото наследство на България и Сливница. Идеолог на проекта за дигитализация на почерзите на апостолите на свободата Левски, Ботев, Раковски и Райна Поп-Георгиева. В Сливница Стоилка Арсова е позната като правнучка на Дедо Пуне, като активен участник в работата по откриването на Сливнишкият музей. Като далечният си прадядо Пуне, тя дари 20 000 лева за музея. След това представяне. Може ли да угаси лампата в салонното? Благодаря за топлите думи и за това, че съм отново в Сливница. То сърцето никога не е преставало да бъде. Днес съм тук да представя един проект, който официално ще бъде оповестен в Панагюрище по повод честванията за априлското въстание на 14 април. Тогава ще разпространим безплатно и ще дадем на българското общество дигиталния почерк на Райна Поп-Георгиева Футекова или известна Райна княгиня. Дигитализацията на почерка е един много дълъг процес. Той трае от 7 месеца до 1 година. Защото знаем, че ние пишем уникално. Нашето ДНК на всеки един от нас като личност е вградено в нашия почерк. Всеки един почерк на даден регион носи духа на учителите, които са преподавали, на героите, които са проповядвали своите ценности. Затова днес ще ви представя и заедно ще минем през този път. Както казах,
170 години от рождението чествахме тази година на Райна Поп-Георгиева и 150 години от Априлското въстание. Сега как започваме един такъв проект? Започваме с издирване на всички писмени материали на тази личност. Същия процес го минахме и за Левски, и за Ботев и Раковски. Сега ще ви представя как започваме един такъв проект и то, разбира се, е от Националната библиотека Свети Кирил и Методий. Там, където са съхранени нашите ценности, там, където е съхранено нашето писмено наследство. И искам да отбележа, че ние сме един екип, който включва в себе си графични дизайнери, графолози, хора, които типографи, хора радетели за българската кирилица. И тук бих искала да пуснем едно видео, за да добиете представа как започваме. Тя използва редовни букви за главни, което си е характер. Само ето това е писано от нея. От Райна П. живуща в София, Райки. Много повече са писмата, които са до нея писани, отколкото нейните, тези, които тя отговаряла. Може би трябва да търсиме. Трудна е задачата, защото явно сме събирали архив на Ботев и Раковски, не беше такъв проблем, но за нея наистина намерихме само 3 писма. И продължаваме да търсим. Да се върнем към презентацията. Точно това правим. Първо издирваме документите за дадената личност, защото знаете, че вие пишете различно. От 14 годишна възраст до 50-60 почерка ни се променя. Когато променим нещо в себе си, когато добавим някаква ценност в характера си, то ние ще го видим и в почерка. Не случайно има една такава професия графолог, който разчита характера на човека именно по неговия почерк. И нашата цел е именно такава, да съберем тези документи и да анализираме колко пъти в почерка се пише дадена буква и по какъв начин. Защото знаеме, че можем да пишем ръто по един начин, с горна дължина, с долна. Това се прави от графичните дизайнери, един анализ. Как пишем, колко пъти използваме дадената буква. На Райна намерихме едно писмо и върху това писмо главно сме изградили почерка. Това е от нейните млади години, преди Априлското въстание. Това писмо е в Панагюрище и считаме, че то е представителна извадка за почерка, който ще се дигитализира. Само да кажа, че почерка се инсталира много лесно и вие ще го получите. Аз дори в презентацията ще ви дам възможност да видите почерка на Левски и да го изтеглите. Той се инсталира в Word програмата на компютъра и можете да пишете като дадената историческа личност. За Райкя намерихме това писмо и много интересно нещо е нейното тефтерче. Знаехме, че има тефтерче и на Левски, и на Ботев, но намерихме в Панагюрище нейното тефтерче, което ние в момента сме заели да издадем като фототипно копие. И в тефтерчето тя е записвала вече след акушерските си години, защото ако проследим нейния живот, тя може би малко история да кажа, че когато се наема и отива при Бенковски и той казва: ти ще ушиеш знамето за Априлското въстание, тя тогава приема тази задача. От тук нататък нейният живот се променя. Нейният живот, тя е подложена на много изпитания, на много... както се казва, дадено е да устои на много изпитания. В момента, в който
приключва априлското въстание и тя е затворена, тя е подложена на много мъки и унижения, и когато идват западните журналисти при нея и най-вече Мага Хан и тя разказва, те тогава я питат: предлагаме ти убежище в Западна Европа, в Швейцария, в Англия и така нататък, и тя тогава избира Русия. Отива в Русия и там тя учи за акушерка. Когато се връща тук, когато се връща в България, може да се каже, че тя е първата акушерка с такова образование, и дори по нейна идея се прави и майчин дом, известния майчин дом в София. Това тефтерче, в него тя е писала децата, името на детето, от кой пол е и кога е родено. Това са децата, които тя е израждала. И още едно писмо, което ще покажем. Това е писмото и за пенсия. Както се казва, ние сме отказали пенсия. Народното събрание е отказало пенсия на Райна Поп-Георгиева, но има съхранена нейната молба. И това, което намерихме също като репрезентативна извадка на нейния почерк, е вече от... Имам запазена много богата кореспонденция в Народната библиотека на писма до нея, когато е била в Москва. Тя е помагала изключително много. Взела е при себе си над 25 деца сирачета от Панагюрище, за да получат там съответното образование. Имала е много голяма кореспонденция и тя на всяко едно писмо е писала, ето това отгоре, това е нейния почерк, просто тя е записвала кога е получено писмото и си е водила записки по даденото писмо. За съжаление, нейните писма не са съхранени или дано, дай Боже, един ден да се намерят от някъде. Но това са запазени писма само до нея. И така, ето тук какво правят графичните дизайнери. Анализират почерка, анализират всяка една буква, какъв характер носи буквата, за да може това нещо да се пренесе в дигиталния свят. Всяка една буква се сканира. Значи почерка не се чертае. Когато ние се спрем на дадения документ, който кажем, че е репрезентативна извадка за дигиталния свят, то ние сканираме всяка една буква по различните начини, по които се изписва. Ето вижте Р, по колко начина ги намираме изписан в един текст. Д-то с горна височина. При нея е главно с горна височина. А по това, по което както изписваме буквите, графолозите казват, ако пишеш с горна височина, както при Райна, то тогава ти си една духовна личност. Ако пишеш, например, Дъто или Ръто с долна височина, ти си повече към материалния свят. И когато балансираш в един текст с различните форми на изписване на българската азбука, то ти тогава си постигнал някакъв баланс. Открихме различно изписване и при Левски, и при Ботев, и при Раковски. Аз сега ще ви покажа и техните почерци. Все пак да минем, ето това е, за да приключа с Райна, ето това е оригинала и ние целим това е съпоставката на дигиталния шрифт, както го виждате. След това са самите букви, които сме дали като част от шрифта, и всеки един на компютър ще може да пише като нея. Това е един шрифт, който, ето, сравнено с другите почерци, е много елегантен и можете да го използвате и във вашата кореспонденция. Особено вижда се една женска същност, една женска сила, която се стремяла да пише под един много красив ред. Значи виждаме буквите изписани с една елегантност, едно
един стремеж да бъде перфектна. И това се вижда, защото тя е учила и в Стара Загора, тя е известна с уменията си по ръкоделие, дори нашата задача е да направим и такъв шрифт. След това втори шрифт с нейните похвати да шие буквите, така както ги е везала на знамето за Априлското въстание. И след което минаваме на, ако можем да накратко в същия цикъл, Апостолите на свободата, да разкажа и преди това как се случиха нещата. Значи 2020 година съвсем случайно така ме контактна един много известен наш писател, Румен Леонидов, и ми каза, тук има един човек, който от 2014 работи върху почерка на Левски и му трябва поне една година време, за да го довърши. И аз тогава го попитах, какво е това? Тук в България не съм чула да има почерк на историческа личност. И той тогава ми разказа, че в Русия вече е имало на Пушкин, на Гогол шрифт, в Западна Европа на Шекспир, на Пикасо. Дори нашите комши сърбите имат на Тесла и Вук Караджич. И тогава си казах, добре, то е интересно и ние да имаме такъв шрифт на историческа личност, за да усетиме духа. И какво ще бъде приложението? Приложението е главно в училища, в музеи, децата да видят как да усетят този почерк и да си вземат нещо от него. Така че 2020 година обявихме първия шрифт на Левски, след това на Ботев, след това на Раковски. А тук, ако снимате този QR код, надявам се да се получи, ще можете да заявите. Надявам се да се получава. Води ли към заявка? Да. Значи в заявката може да заявите и трите почерка. Ще ги получите като инсталационен пакет, който много лесно ще инсталирате на компютър. И ще можете да видите как и да усетите как са писали и Левски, и Ботев, и Раковски. А скоро в същия пакет ще бъде и добавен и почерка на Райна княгиня на 14 април. Ето тук имаме съпоставка между четирите почерка на Левски, Ботев, Раковски и Райна княгиня. Не зная доколко се вижда, но по това време нашите точно и революционери, хората, които както са се борили за свобода, така много са искали да учат и да се усъвършенстват. Виждаме, ако сравните и трите почерка и на Левски, и на Ботев, и Раковски, ще видите нещо общо. Знаете ли кое е общото, освен че те са били много голями патриоти? Различни по характер, различни по темперамент, но всички те са имали един учител. По някакъв начин са имали учител, който се е казвал Райно Попович от Жеравна, който след това преподава и в Котел, и в Карлово. Сега Левски е ученик на Райно Попович, Раковски също. Ботев, бащата на Ботев, Даскал Ботю Петков, е бил ученик на Райно Попович. Ето защо ние можем да видим нещо общо. Затова казвам, че духът, който имаме в нашия почерк, той се предава от нашите учители. Те пък от техните. И така, не случайно сега нашата цел е да направим и почерци по региони. Вече има почерк на Пловдив, защо не и на почерци на други области. И там ще се види именно този дух. При Раковски е, както е казал Иван Вазов, Раковски е мечтател безумен, образ невъзможен. Ние го виждаме и в почерка на Раковски. Значи при Раковски той започва, иска да пише най-красиво, да си подреди мислите, обаче след това мисълта му, тя изкача извън всякакви рамки.
и Раковски виждаме не само идеолог на всичко, което се е случило след това, не само това, че Левски в Белград се е сблъскал с Раковски и толкова е бил впечатлен, че и неговите идеи вече ги виждаме как се пренасят натам. Но при Раковски, където е отишъл, той е направил хиляди неща за краткия си живот. И ако при Левски почерка танцува, наистина танцуват буквите при Левски, защото той самия е изпълнявал народни песни, самия където е ходил по сватби, по някакви събирания покрай революционната дейност, той е влизал в църквата и се е включвал в църковните песнопения. При Ботев виждаме една сила на човешката същност да прескача от материалното, от материалния свят в духовния, да разгръща духа си до някакви много голями висини. И това виждаме в неговото творчество. Накратко ще ви покажа и шрифтовете на Левски как изглеждат. Ако можем да минем, ето това е оригинала, това е дигиталния шрифт на Ботев. Това е неговата оставка, която пише до Революционния комитет в Букурещ. Взимаме този шрифт, който ще представлява почерка най-добре и ще бъде най-четим в дигиталното пространство. И да видим и Раковски, който не знае дали знаете, но той е бил и той е основоположник на етнографията в България. Има много записки, включително има и рецепти за различни болешки. Раковски може да се каже, че е бил и нашия първи дипломат. Обличал се много елегантно за времето си и в почерка на Раковски имаше букви, които те бяха уникални, защото Раковски е искал да се върне това стария език с окончанията, падежните форми. Той се е старал да пише така. И някои от буквите може да се каже, че идват и от глаголицата. И затова ние трябваше да вземем решение да ги попроменим малко, за да бъдат четими в нашия свят. И сега тук просто малко снимки. Почерка, може би предишната снимка, в началото почерка на Ботев в Драгоман, тъй като училището се казваше Христо Ботев, така че там беше откриването. Почерка на Раковски в Военната академия, много голям интерес. Тук представяхме с наши партньори и от Националната гимназия за древни езици и култури, които съпътстват. Аз самата ходя в много училища и там децата пишат не само на хартия, но и на компютър с почерците. И много интересно беше, миналата година бях в Ню Йорк и в Лас Вегас, в българските училища. Особено в Ню Йорк училището се казва Христо Ботев. И много от децата, те говорят много добре български, но не могат да пишат толкова добре. И когато им се обясни на компютър, че знаят да пишат на английски, на латиница, къде са, как могат да пишат на фонетика с почерците на Левски, Ботев и Раковски, и мога да ви кажа, че интересът беше огромен. Те се редяха на опашка. А тук пък бях в едно училище в София, където след една седмица ми пратиха така обратна връзка от едно дете, с което много време са се борили с почерка, и то така за една седмица подобрило почерка. И те го питали, ама как така подобри почерка? И той казва, опитах се да пиша като Раковски. Ето тук учениците, може би тук това беше от Щатите, просто на една голяма стена и всяко едно дете се опитваше да пише, избираше си почерка, искаше дори защото всичките почерци имат и английска транскрипция. Тук пак с деца в Националната библиотека. Така че това е нещото, което по неочакван за нас начин, през почерка, ние успяваме да достигнем до тези личности и да ги съживим. В нашия екип има и графолог Сашо Атанасов, който
прави рецензия на всеки един шрифт и много интересни неща ни казва за тази личност. Тоест ние виждаме нашите герои от един различен ъгъл. И аз това, което бих апелирала към всеки вас, не представайте да пишете на ръка, защото това е нашето богатство. Да, наистина, и ние сме призвани да дигитализираме. Както виждате, аз идвам от една сфера, в която правим платежни транзакции, правим всичко в телефона и така нататък, но въпреки това трябва да се стараем да запазваме нашите исторически ценности и да не се губим като личности и като народ. Мисля, че това са последните слайдове. Това е моята презентация. Това, което бих апелирала, е да пробвате шрифтовете и да се опитате по някакъв начин да огледате буквите. Аз самата, когато правихме почерка на Левски, промених буквата В в шрифта си. При Христо Ботев промених буквата Р. При Раковски беше буквата Ф. Така че сега очаквам от почерка на Райна Княгиня коя буква ще промена, и това значи, че аз съм добавила нещо към своите познания, променила съм нещо в моя характер, защото съм взела от тези личности. Благодаря ви. Имате ли въпроси към госпожа Ангова? А и друго да ви кажа, че след това може да се обърнете към нея и да я поканите във вашето училище, защото тя наистина е прекрасен събеседник и там, където е ходила и се срещала с децата, наистина е една чудесна атмосфера и едно приятно изживяване с учениците, така че колегите, които водят деца от различни места на Софийска област и на България, могат след това нали, госпожо Арзова, защото знам, че вие сте отворени и нямате в проблеми да се срещате с тях. Благодаря и искам да помоля да подадете ръка и да накараме тези млади хора да пишат сценарии. Да дадем нов регламент, една нова държава в нашия фестивал, писане на сценарии, с почерците на великите личности, може би ще се напише някакъв гениален сценарий. Вярвам в това. Аз самата пиша моята лична кореспонденция с почерците. И мога да ви кажа, че от среща, когато някой получи такова писмо и разбере, че това е почерка на Левски, например, е много вдъхновяващо. Представям си от тези сценарии до какви така нови неща биха довели. Аз имам въпроса. Кои ще са следващите българи, които ще бъдат? Това е между другото много добър въпрос. И аз мислех да приключа презентацията. Следващия почерк ще бъде на Иван Вазов и ще го обявиме в Сопот през ноември месец. В момента наши партньори правят ремонт на музея и там ще има кът, в който всеки ще може да пише с неговия почерк. За мен Иван Вазов е особено скъп, защото не само покрай сръбско-българската война и това, което е написал Новото гробище на Сливница, но и за патриотизма, който той винаги ни е карал да поддържаме, особено в Сливница. Ние винаги сме възпитавани така от нашите учители и днес виждам, че този дух продължава да се развива. От друга страна пък Иван Вазов е идвал при сина на дедо Пуне, аз съм от първородния му син Лозанко, и го е карал така да го разведе по местата, на които са се случвали военните действия, и по това време Сливнишката река била много придошла и бушувала и той така седял и я гледал с часове и се е качил и горе, където е паметника и кръста. И така, това ми е и свързано и с това, че е бил посрещан от моите прадеди, и свързано с Сливница, и свързано с България, с патриотизма, който ни дава. Така че ще бъде наистина голямо предизвикателство за самата мен да се потопя в неговата личност.